Здравейте, приятели! Днес темата на клипа е изцяло насочена към всички потребители, ползващи услугата Steam. Можете да я намерите в менюто Игри Steam код. След като изберете бутона Steam, в дясната част на екрана са показани фиксираните стойности за стойността, която ще ви се издаде код. Чрез кеш терминал можете да заредите фиксирана стойност към вашия акаунт в Steam. След като изберете бутон с фиксирана стойност, ще се появи екрана за извършване на плащане. След успешно внасяне на сумата, кеш терминал ще ви издаде бележка с код, който трябва да въведете в своя акаунт в сайта на Steam. Моля имайте предвид да внасяте само единствено точната сума, в противен случай плащането няма да бъде отразено. След получаването на код от терминала, трябва да посетите сайта на Steam, където след като се впишете с акаунта си, от профилното си меню изберете бутона за акаунт. След това изберете добавяне на средства към Steam портфейл. След това в дясната част изберете бутона употреба на код за Steam портфейл. Накрая въведете кода от разписката и сумата ще бъде заредена в акаунта ви.